Днес ще разгледаме един от най-важните икономически индикатори – NFP или нетна заетост, извън селското стопанство в САЩ. NFP показва месечната промяна в броя на работните места извън селскостопанския сектор и е ключов показател за здравето на икономиката. Ако данните са по-добри от очакваното, трудовият пазар е силен и икономиката расте. Това обикновено е позитивно за долара. Но при висока инфлация това може да доведе до повишаване на лихвите от Федералния резерв и да натисне надолу акциите и криптовалутите. Ако данните са по-слаби от очакваното, това сигнализира за забавяне на икономиката. Обикновено е негативно за долара, но при висока инфлация по-слабите данни може да се приемат позитивно за рисковите активи като акции и биткоин, защото намаляват вероятността за ново вдигане на лихвите. В заключение, NFP е индикатор, който движи не само валутните пазари, но и акциите и криптовалутите. Затова е важно да го следим внимателно. Благодарим ви, че останахте с нас до края на клипа. Ако искате още подобни видеа, абонирайте се за канала и оставете по един лайк. Така ни мотивирате да правим още по-стойностни клипове за вас.